Добър ден! Днес можем да се порадваме на малко слънце. Новата седмица започва с слънчево време в почти цялата страна. Облачно, но почти без валежи ще бъде в крайните северо-западни райони. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток. Максималните температури днес достигат стойности от 9 до 14 градуса. В Сандански термометрите показват до 17, но все пак нека не забравяме, че в събота очакваме астрономическата пролет. В планините е предимно облачно. Повече слънчеви часове ще има в Рило-Родопската област. Там духа до умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури в планинските ни курорти са от -2 до +7 градуса. Утре над западната половина от страната времето ще бъде предимно слънчево, а над източната ще има разкъсана облачност. Вятърът ще е от североизток и с него ще нахлува студен въздух. В сряда облачността отново ще се увеличи. В североизточните райони ще вали сняг, а по Черноморието дъжд. От север-североизток застудяването ще продължи. И в четвъртък ще остане облачно с валежи от дъжд и сняг. В петък само над източна България ще вали. На запад ще има слънчеви часове. В събота на първа пролет ще е предимно слънчево и ще започне затопляне. Повече за времето във вашето населено място можете да намерите винаги на Синоптик БГ. Хубав следобед!